Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа новата ми книга на Малкото пони. Тук изобразява срамежливка като пони с дрехите на срамежливка Equestria Girls. Ето. А тук Equestria Girls срамежливка от Rock. Rarity Equestria Girls Rock. Applejack Rock. Equestria Girls. Pinkie Pie. Rainbow Dash Equestria Girls Rock. Twilight Sparkle. Equestria Girls Rock. И това е Rainbow Dash като пони. А това е Rarity. Уиори. Тук изобразява чаровница, като сякаш за отцветяване. И така, тук пише My Little Pony и от логото на Equestria Girls са написали отцвети с стикери. Така, ето тук е принцеса Селестия като воин, а тук тези чертички показват да си къде да си сложиш лепенката. След малко ще ви ги покажа и лепенките. Equestria Girls срамежливка Флърлшай. И тук пак трябва да си сложиш лепенката. Така е на Rarity. Ето, много добре са я напечатали. Отпечатали. Извините. Тук е Apple Bloom. Ябълкова цвече. Сестрата на Applejack. А тук е Equestria Girls Twilight Sparkle. Както казвах, Twilight Sparkle, Equestria Girls, Rock. Така. Тук е Princess Cadence, принцеса Кейденс. Много добре са я нарисували, на мен много ми харесва. Принцеса Луна, Princess Luna, на английски. Ето тук е една от трой. Едни три кобилки. Флърлшай, Pinkie Pie, Rainbow Dash. И тук показва да, както казах, да залепиш лепенката. Като я отрежеш. И тук да изкупираш като свят. Сега ето ги лепенките. Флърлшай, да се изрежат и да се отлепят. Големия Макинтош, след малко ще дойде и той. Рори. Всички тези, които не са ви познати, след малко и те ще дойдат. Рори, Принцес Селестия, Rainbow Dash, Apple Bloom, Pinkie Pie, Fluttershy and Рори. Принцес Селестия, Принцес Луна, някакво морско пони, което не го познавам. Флърлшай, Pinkie Pie and Rainbow Dash. Някаква друга Флърлшай. Twilight Sparkle, Princess Twilight Sparkle, Princess Cadence, Equestria Girls, Twilight, Rock, and Applejack. Така, ето я Applejack, която я показах и ето тук. Ето я. Това е Селестия. Така. Rainbow Dash като рицар или каквото беше там. И странната Флърлшай. Големия Макинтош. Принцес Twilight Sparkle. Пак морското странни пони. И последната страница е на Pinkie Pie. Флърлшай and Рори. Така, ето от тук отзад може да си ги отсветите тези с маркер или фломастер, защото с моливи няма да стане. Тук изобразява Applejack for my little pony and Applejack Equestria Girl. Ябълчета от малкото пони и ябълчета от Equestria Girls. Тук пише, осветявай и се забавлявай с малкото пони. Мисля, че тук изобразява с малкото пони. Не знам. Просто пише, осветявай и се забавлявай. То книгата е българска. Тук изобразява Applejack, Rainbow Dash и Pinkie Pie. Тук пише малкото пони.
Тя е от издава ИКА Шаро и ето го сайта ти. Не се вижда много. А ето тук изобразявам Оливи. И така, надявам се клипа ми да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайка се отдолу. Абонирайте се за мен и ще се видим в следващото ми видео. Чао!